Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза. Отиваме към класическа хорова музика. Харесва ли ти? Етно. Ми харесва ми. Да. Това вече напоследък поздравявам цялата кабина техническа, защото сега да разнообразят. По едно време бехме само с Калина Малина. Та Калина Малина просто да не я вида. Браво, браво, много хубаво и това е хубава музика. Да, доволен си тази сутрин, така ли бай? Няколко дена подред съм доволен. Браво, много се радвам. Хубаво разнообразие. Така да започнем с усмивки. Да започнем деня. Добро утро, уважаеми зрители! Вие сте със сутрешното шоу на Сашо Дойно в кафенето на Байсан. Аз съм Даниела Георгиева, часът е 8:30 и може би се очудвате, че съм в този вид, с този прекрасен венец. Бай Сандо, ти нищо не каза. Нищо, никой не се очудва, Даниела. Очудват се, очудват се. Хората знаят, че ти си леко етно. А, леко съм етно. Да, да. Знаеш защо съм в този вид днес. Защото днес точно... За хората казвам. Да, за хората. И аз искам да им кажа, че точно днес ще обявим печелившите в нашия фотоконкурс с цветя, с венец в посад. Точно, бай, Сандо. Виж как сме го помислили. Да. Браво. Чуй сега от историята за днешния ден. На 28 април 1867 година Панайот Хитов преминава от Румъния в България с чета, на която знаменосец е Васил Левски. Да, Панайот Хитов. Левски е бил знаменосец и е държал даже и по едно време и парите на четата. Те са знали на кой да ги дадат, защото честен човек. И обаче работата с Панайот Хитовата чета, нали знаеш, че не сработва много. Тя и Ботевата много не сработва. Та работа с четите въобще, ама пък са герой. А на същата дата, 28 април 1969 година, Шарл де Гол подава оставка като президент на Франция, след като на референдум избирателите отхвърлят предложените от правителството реформи. Преди 55 години, бай Сандо. Де Гол беше... Той е бил голям, такъв съпротивата е водил. Той само, че от Париж, защото е избягал, когато германците са влезли в Париж и са превзели Франция. Има един маршал Петен, който е оглавил тогава правителството, което е било някъде в един южен град надолу, изтласкано от Париж. И той е подписал, че капитулират. Нали, той е Петен. Той е пак герой от Първата световна война и вече стар и клекнал. А Де Гол, млад генерал, беше 2 метра дълъг, е с такъв нос. Де Гол. Някои жени казват, че като е голям носа, харесват тия мъже. Както и да е. Да, бай Сандо, но във Франция. Не е ли време сега и тук да има такива мъжки постъпки? Няма такива тук. Той после бил в Африка, където има корпус френски войници. Да се бият там с този Ромел. Фелдмаршал Ромел е водач на танкови армии. Той му викат пустинната лисица. Той е страшен. Много опитен и добър генерал. Добър военачалник. Там и после влиза и той заедно с войска влиза в Париж и взима властта. Накара ги да излязат, струва ми се, по едно време от общия пазар ли беше или от НАТО. В момента, в който по някакъв начин застрашиха интересите на Франция, той ги изкара. После пак влезаха след 30 години. Изобщо човек, който си държеше много на родината и на националната кауза на французите. Както се вижда и него са го свалили.
да. Политиката няма. Те и Тачър свалиха, и Меркел свалиха. В политиката прошка няма срещу големите държавници. Но все едно, този може би е от новата им история най-големия, най-значимия държавник, защото сега то, дето живее с баба си, няма как да е голем. Един млад мъж, който ходи с баба си да спи, няма какво да говоря с него повече. Той нещо му има повредено у него и не е вред. Аз се надявам, че и тук можем да се отървем веднъж завинаги от вкопчилите се във властта, Байсандо. Да, много се надявам и аз. Ма тек, виж, как като са... Беше на... Три пъти министър-председател беше Бойко. Халал му вера, лидере. Може да е от по-такъв нисък интелектуален уровин, обаче е лидер. Ама три пъти беше, сега какво повече? Ма нема да съм вече. Нема си вече, ама не отпредседиш пак. А то няма неща, които... Не сменяеме лидера само на Българския съюз на артистите. Всичко останало има мандатност. Бай, сам до утре, ако те поканат за такъв, така като говориш. За какъв? За председател на Съюза на артистите. Млад човек трябва, повтарям всеки път. Да, ти си млад човек. На 68 години, де ще извадя тая енергия? Ти знаеш какво трябва? Като станах директор на Димитровския театър, бех на 30 неко години. Денонощно хвърчах при бизнесмени, при фабрики, при заводи, при асоци... да търся пари. И намерих за театъра пари. После спря държавата да праща пари. Търчи там, нито веднъж ни закъсня, ни аванс, ни заплата. Дадени от спонсори. Ма това е търчане. Черен дроб не ми остана да пия с тия пичове там. Съсипал си се, Байсан. Виках, ама вечер викаше, дойш ти, викат вечера, прави едно мероприятие, ще дой с мене, да видя, че директор на театъра е с мене. И аз, какво да правим, турил едно шише в Финландия отпред. Имаш сега достатъчно така, енергия. Сега да знаеш, че аз не мога вече да го правя това чарча, не преживея. Трябва някой на 30-40 години мъж, уважаван, да се фале, защото има много работа в Съюза, много работа за управяне. Нема да имам сила, ще се помина скоропостижно, ако се напъна на тая работа. Ти ще станеш председател, аз ще стана твой асистент. Някой трябва да стане председател, аз мога някакъв съвет, ако направят от време на време, да анализи да правим, да мислиме какво да правим. Така мога да участвам. Но аз да съм председател, абсурд. Аз директор на театър не мога да бъда вече. Чуй сега... Знаеш каква работа е, бе? Чуй сега любопитно за днешната дата. На 28 април 1932 година започва използването на ваксина против жълта треска. Кой беше това? Жълтеница? Сигур това е. Коя година? 1932. Чак тогава ли е? Правят ваксина, да. Тя за жълтеница се казва гамоглобулин. Да не би да е друго жълта треска. Не може да е друго жълтеница. Не знам. Голема разправя с тия ваксини. Всички лекари казват, че непременно трябва да се слагат. Особено има дестина, които не пре... Ходят родители, правят скандали да не слагат. Ма не, то си има задължителен календар, който трябва да се спазва. Знаеш какво каза една лекарка? Какво? Има една ваксина, която папилома, мапилома, така... рак на шийката, нали? Да. Детето момиченце, майката има рак в момента. И отказва да вакцинира детето. Сега ти като искаш, не дей. Защо? Виж, му направите нещо. А там тебе, какво ти направиха? Глупак. Въобще това с тия ваксини българина, не знам просто какво да му кажа. И още за днешния ден. На 28 април 2001 година милионерът Денис Тито от САЩ става първия космически турист, пътувайки на руски космически кораб до Международната космическа станция. Руснаците са го обръснали 10 милиона долара. И са го качили в космоса. Ами как мислиш, че ще качат американец? Те нямат ли си работа? Според мен повечето руски спътници са с цел разузнаване. Руснаците са винаги били военнолюбиви. Да. Значи, дето ще има някой да препредава сигнал за телевизия и нещо за такива работи, сигурно има. Но повечето са за разузнаване на руснаците, защото отгоре може да се види, той Ласкин ми е разправил, защото той се занимаваше така, четеш за тия работи. А отгоре може да видя, да си видиш къщата и отпред в двора какво има. От спътника. Лица разпознават. Каква хубава песен има Земля в Иллюминаторе. Това е тая група земляни. Да, точно. Земля в Иллюминаторе, Земля в Иллюминаторе. Как дам син грустита матери. Много хубава песен, да, верно. Верно. Това, руснаците имат малко естрада, няколко само добри. Това беше добра Ола Пугачова, няма какво да се чудим.
Това милиони алах рос, извинявайте, тема си е песен. Освен това тия малко имат, но пак имат, но пак са добри. Е, да. Но ако фанем Висоцки и Окуджава, че вкарат цяла Европа у Кенефа, разбери. Молеца, това са много големи. Много големи. А на 28 април имен ден празнуват всички, които носят името Виталий, Витан и производните им. За християнския празник, когато Патрики отишъл в Кесария, със себе си взел задържания под стража свещеник Артемон. Артемон? Да. Ба. Престарелият свещеник твърдо понасял продължителните и тежки мъчения. Като наблюдавал неговата твърдост, езическия жрец Виталий повярвал в Христа и станал ревностен християнин. Артемон покръстил много езичници, а Виталий провъзгласил за епископ и му подчинил Палестинската област. По-късно той бил ръкоположен в Кесария и се грижил много за разпространение на християнската вяра. Това е нещо обратно на Стокхолмския синдром. Да. Стокхолмския синдром, жертвата изпитва по някое време любов към палача. Тук палача е изпитал любов към жертвата. Mm-hmm. Всичката им работа обратна на свещениците. Всичката. Добре, той нали бил много възрастен, тоя Артемон. Е и бил със страшни мъчения. Е как после е станал епископ? Я служи един 90 годишен мъж да го мъчиш, той има да не, живее. Не, той Виталий е провъзгласил за епископ. Не, той е епископ. Не е ли Артемон да е епископ? Не, провъзгласил е Виталий за епископ. Добре, да. Нещо малко е мътна тази история и естествено, защото не е верна. Давай. А времето на 28 април ще бъде и слънчево, и с малко дъжд, но ще бъде по-топло от вчера. Вчера по едно време си беше много студено. Ами вечерта, да ти кажа... В Испания вчера е било най-горещият ден от не знам колко години, 40 градуса. Да, ти ми каза. Не, това беше предвиждането, а реализирано е. Просто ти казвам, хора се обадиха, които в момента са в Малага, казвам, не са диша, нямаме такива дрехи, да. Иди ни да тръгнем голи. Да. Ама ти освен това, че ми казваш, бай Сандо, че вчера е било 40 градуса в Испания, моите кореспонденти сега ми казват за една много интересна история от Испания. Ще ми я разкажеш ли? Каква история от Испания? Колко си известен там? Абе, да, не аз, двамата. А? Да. Да, еми кажи да, кажи ми. С едно семейство, по-възрастни от... Майя каза по-възрастни от нас. Има предвид от нея, аз съм млад, тя е стара. И си говорят, който и към мъжа, като тебе иска да пуши, само не иска да ходи по магазините, той оно. И по едно време тя ми показа внучката и аз показвам твоята. Да. И ка Александра Дойнова и така това да не е на кафенето на Бай Сандо. Ти разбираш ли? Не ми... Е кафенето на Бай Сандо и ти си в него. Така, така е Бай Сандо, да. И викам, ама ти, знаеш ли, викам, ти с кого познаваш, ма? И тя вика, аз мисля, че усет се изфърляш. На кой това казваш? На Майя ли? Да. Ама, тя мисля, че се изфърлям. Защото вика, те артистите обичат да се изфърлят. Тя кога има имен ден? Къде знам? На 1 май. Еми да са колено агне, като има имен ден, да не са пинтия. Ох, мале, изяде всичките агнета в София. Чакай, той на Чочо. Чочо е обещал, обаче поне на Георгиовден, ще е в Африка, на лов. На 12-ти следващата събота или петък ще бъде готово. Рожденник днес е Цанко Апостолов, български скулптор. Елена Мирчовска, българска актриса. Мирчовска, и Емил Марков, да. Български актьор. Елена Мирчовска. Мирчовска, тя живее в Гърция. Mm-hmm. Тя завърши в класа, в който аз влезах. Те завършиха. Май аз ние влезахме септември. На Николай Люцканов, покойния професор. Имаше няколко филма, тръгна добре и тя. И много, няколко актриси така направиха. Интересно, защото и Ирен Кривошиева така направи. Пожертваха си кариерата. И Ваня Цветкова така направи. Тръгнаха с големи роли и бегаха на запад. Те мислеха, че катидат там ще вземат на Орнела Мути, там и на тая на Бранджолина ролите. Ваня Цветкова, Бай Сандо си е българската Шарон Стоун. Няма какво да я така, коментираме. Така, направи 5 филма, избяга и я нема 30 години и свърши. Мишот си гледа живота, жената. Ама какво значи да си гледаш живота? Нали станал артист да си гледаш актьорлъка, а не живота? То ако трябваше да си гледа... Живот си го е гледа само римски император. Ема тя след филма Лавина какво да прави повече? Ама как не е играе, Лавината колко... най-силният филм. А кой е? Бариерата. Игра с Инокенти и Смоктуновски.
Става дума за гениален артист. Mm. Артист, който всяко лято е в психиатрия, защото има раздвоение на личността. Разбираш ли, като играе нещо, има моменти, в които вече не знае кой е от двамата. Има една актриса на Ефрос, на един голям режисьор или на Любимов беше, също. Тя му изигра всичко там. Това е театър, който го изучават не в Америка, ми насекъде, на този на Любимов. И лятото стои по един месец при психолози. Раздвоение на личността до така степен отива другаде. И тя игра бариерата с него. После Иван Иванов игра онова. Комбина. Игра Пагане в Хана Спарух във филма. Тя игра страшни роли и тръгна и беше по едно време, те смятаха, че тя ще е. Фана си една чанта гащи, един имаше много готин пич, такъв каскадьор, каратист, да. Я защипа женско. Глупаво. Ма дори и тази роля, която е в филма 7 часа разлика, и тя и е добра. 7 часа и там играе, да. Това не е филм, това е сериал, бе, що ги бъркате тия работа? Добре, да е сериал, ма пак е добра. Ситком. Това не е работа това. Това се все едно гледаш две капки вода. Това е сериалите. Набързо направено, кой колкото може. За Емил Марков ще кажеш ли нещо? Да. Емо Марков беше артист в Сливен. Сега поставя и пише сценарии. Пише сценарии за някои сериали и той. Той се плъзна по това, защото като артист не може много да... Той е добър, ама... Няма късмет, да кажем. И се фана с това, поставя пиеси на частни трупи. Държавните не го ангажират. Да. Кой каквото иска това да мисли. И пише сценарии за сериал, и даже игра в този сериал за болница, такова беше. Откраднат... Да. Байсандо, Емил Марков участва с нас на сцената с втория спектакъл «България през вековете», заедно с Димитър Селенски и Емил Марков беше браво, с него. Браво! И специално искам да го поздравя от всички от Ансамбъл България и от тук от телевизията. Не възразявам. А 28 април е световен ден по охрана на труда. Международната организация на труда обявява датата 28 април като световен ден за безопасност и култура на труда, за да привлекат световното внимание към важността на проблема. Както и за начина, по който създаването и насърчаването на безопасността може да помогне за намаляване на годишната смъртност на работното място. За първи път този ден се чества през 2003 година. Вече 20 години. Това е, също е миш да те лажим. И защо? Правил ли ти инструктаж на тебе за охрана труда? Да, имам. Навсякъде ми е правен, където съм почнал работа. Да, и ние имам. Идва един и казва, ела, за подпиши в книгата. Подписва и казва, трябва ти направи инструктаж. Викам, знаеш, имаме. Добре, аз съм длъжен, значи казвам ти сега, като влияш от това, не болнеш, ето се намират пожарогасени, да не падне нещо. Длъжен се туриш, казва, маска, айди. Всичко е профорно. И после слагаш ли каска, маска, стане нещо. Той да каже, аз съм го инструктирал. Ама той умря. Умря, ама аз съм го инструктирал. Глупости! Той е хубаво, ако се прави като курс. Всичко в подробности и да те изпитат. И после някой обаче да следи дали го спазваш. Инак няма никаква полза. Постоянно умират на строежите. Инструктирани са. Знаят, че трябва да закачане с колан да бъдат с каска. Никой не ги контролира. Падат и се прибиват като кучета. И после они ви казвам, го инструктирал да се оправят. Когато няма контрол върху едно нещо, няма никакъв смисъл от него. Това също е докарано до това положение. Ти в кола виждал ли си някой да пусне пожарогасител? Аз карам 40 години съм видял. Обаче искат да стои там. Никой не ми е казал на мене как работи той. На магистралата има такива случаи, ама да и сега. Аз не съм видял. Може да има. Да. Значи, има едно червено отзад. Като каже, имаш ли пожарогасител, викам его. Това е охрана на труда, нали? Да. Никой не ми каза, това нещо се пуска така. Натискаш това копче, не знам как работи. Проформа, има аптечка. Длъжен си да окажеш първа помощ.
Как да го кажеш, бе? Какво да сложиш? Това са твои проблеми. Тук си имаме охрана на труда. Куфарите са ти пълни с книги. А затова не тръгвам, че не са ме инструктирали как да се прибиеш. Айде, после аз ще ти правя един инструктаж. Никой не ми каза как се носят куфари без да си чупа краката. Чуй сега да не пропусна. Започна миенето на улиците в Пловдив, София, Варна и Плевен. Пази Боже. Моля, бъдете активни, ангажирани и следете съобщенията от общината за това. Защо пази Боже? Защото ги мият, кога вали дъжд. А значи, едно време ги миеха всяка вечер. Или през вечер. Ходи един камион, цистерна, едно е такова грамадно руло, насукан маркур, сигурно 100-200 метра, и отзад две жени или мъж и жена с триъгълници светлоотразителни мият в 2 часа, 3 часа през нощта. Сега първо мият през дъна и второ гава ли дъжд. Защото трябва да се усвоят парите. Иначе е много хубаво, защото праха трябва да се маха. А хубавите градове, даже кой беше казал на времето, че в Западен Берлин слагали и някакъв препарат и миришало хубаво. Еми, виж аз с какъв венец съм. Ема, ти си какви много гости така. Чакаме. Не, бе, дай малко по-ведро. Фолклора е най-красивото нещо, бе. Нали? Ми, разбира се. Фолклора е изкуствата, това му е майката. А и ние още... затова сме там отиши да избягаме от действителността, която е ужасна. И още Байсандо, катедра история на музиката и етномузикология към теоретико-композиторския и диригентски факултет на Национална музикална академия професор Панчо Владигеров на академичните пролетни четения 2023. 13-то поредно издание на ежегодната организация от катедрата Национален научен форум с международно участие е днес, 28 април 2023 година, в зала номер 48 на академията. Темата на новото издание е музика и светоглед. Ма какво ще правят? Някой ще свири, някой ще показва нови композиции или ще говорят теория? Не е ясно. Не е ясно, Байсандо. Не ти в момента учи, тя първо взема магистърска степен там по оперетно и оперно пеене, сега в момента докторат пише. И ще отвори катедра. Нека. В Панчо Владигеров. Да. Добре, че имат такива амбициозни жени млади и на средна възраст. Така кажи. И на средна възраст, които е мога да пеят, е мога да танцуват, е мога да напишат един докторат. То не е лесна работа. Но така да и това нещо трябва да се развива. Може си представиш, че няма оперетен отдел? Не. Ми няма. Естраден има, оперетен няма. Оперен има, обаче оперетата е много по-застъпена в България от операта. Много повече оперета се гледа от опера. Много повече. Ще го направят. Опасно момиче е това. Абе, кореспондента от Плевен два пъти е посегнал. Едната Александра Кръстева, дето водеше сутрешен блок, сега по майчинство, другата е нети. Това е два пъти посегна две деца, направи чудни. Добре. Може благодаря. Да посегна още един-два пъти, ама провалите ги е скрил. Благодаря ти за тази информация, Байсандо. Сега слушам и нещо друго, ако си подготвил, освен за кореспондента. Мога да кажа някои неща. Добре. Мога да кажа някои неща. Уважаеми зрители, очудих се тая сутрин. Виктор има един, води сутрешния блок на Нова телевизия. Николаев ли е? Човека е от Разград. И аз съм ги кръстил така, Виктор и жена. Ами ние знам името. Да направя. Тя се обажда от време на време и се обажда доста несмаслено. Както иде. Все по-любезен ставаш с напредване на деня. Не бе, нека да кажа какви са ми впечатленията от сутрешния блок. Да. И то конкретно от познанията им върху флората и фауната на света. Защото това са журналисти. Като знаеш три езика, би трябвало да познаваш доста неща. Да. Изведнъж показват нови обитатели в зоопарка. И казват няколко нови лемура и 4-5 пекара. И сега тя стои и казва: пекар, пекар, или как се чете? И какво е това? Очаквам Виктор да й каже: жено глупава, това е еди кво си. Виктор ка: каквото и да е това, като покажа снимки, ще разберем. Пекар. Е диво прасе африканско. Сега, ако си чел Владко в Индия, една книга, като си бил малък, или Стас и Нели на Сенкевич, като си бил малко по-голям,
ще знаеш какво приноче в тия острови на Индия, Цейлон, там тия не... Това, сега как са, Шри-Ланка ли, какво е балео? Се казва мадами на дивите прасета, диваците казват. На бащата на този Владко викали Андо Пакя Гигена. Андо белия човек. В Стаси Нели, която е за две деца в Африка загубени, ще знаеш още повече неща. Когато в Разград си блял подир джамиите и около парка, дето ходят момите, е така няма да знаеш кой е пекар. Лемур и прочие и мочие. Защото лемура е много симпатична маймунка с шарена опашка. Много така е особено. Очудих се, айде тя вече женската. Тя от една година седи около него, така като креатура некоя негова, като сянка. Ама той се беше журналист в БНТ, па после отиде там, го взеха заради качества, па е малко по-голем от нея. Изключително се изненадах от немощния набор от знания, които има този журналист, български известен. Сега нещо много ме зарадва. В Германия са ги подпукали тия, дето ходят да се лепат по картините и да ги заливат с супа. И да съсипват произведенията на изкуството. На 4 места затвор са ги осъдили двама. Ефективен. Не като тук, условен. 4 месеца условно, значи за тия 4 месеца, ако не те фанат нищо, все едно не си съден после. Той е изпитателен срок. И те казали, ама ние знаехме, че картината е защитена. Този момче и момичеца. Ти, жено врачанска, германска, защо се докосваш до произведенията на великите художници и откъде знаеш ти като лиснеш супата, откъде през стъклото ще влезе върху боите на безсмъртния Гоген? Или Ван Гог, или Моне, Мане и Сюра и всички. Откъде знаеш? Откъде ще цвъкне от просташката ти супичка? Дето да я беше изяла, се беше задавила. Няма ли къде да си я лиснеш супата? Няма ли къде отиш да протестираш, да се лепиш върху Леонардо? Как смяташ, че си достойна там да подпръдваш около великите... Ух, че... Ама ги вкараха. Сега трябва и нашите тук, като правят такива работи, да ги вкарат. И изобщо, един човек оня ден каза нещо за тия присъди въобще в съда. И аз много харесах това. Не е важно да е грамадна присъдата. Важно е да е неминуема и веднага. Да. Значи не можеш да избягаш, но не да чакаш 10 години, докато те вкарат. Веднага. Това, вика, е достатъчно да ги дисциплинира. Много съм доволен от германците. Сега да кажа нещо, че дойдоха мощите на Свети Георги. Чакай, бай, Сандо, ще ми кажеш след рекламите. Просто, добре. Да, ще ми кажеш след рекламите. За сега... Свети Георги после. Да, сега ще ти кажа за децата. Вчера в България са родени 169 деца. Бебо пожелава здраве и щастливи мигове. А ние оставаме тук и след рекламите. Красивия си вид, бай Сандо, очаквам да чуя какво искаше да ми кажеш. Не, аз промених мнението си. Защо? Искам да кажа нещо, че ще минат дни и ще стане късно за Пеньо Пенев. Кажи ми, бай Сандо. Понеже съм бил 12 години в Димитровград, дълбоко уважавам този поет. Тъй като той, без да си бил там, като го четеш, заслужава, той е велик поет просто. Но аз знам и неговата трагична история. Как комунистическата власт го изолирала, оставила го е без препитание. Било е забранено навсякъде да се печата. Не е имал лев и не може и да изкара. Той пише, обаче никой не иска. Ни вестника, ни по радиоточката, ни в театъра. Нищо не искат никъде. Не е бил от тия деца, съгласява с всичко. А иначе той е, го наричат поета с ватенка. Той пише за тия Корпус 205 е готов. Потомци, колкото и да се ровите, никога не ще узнаете ви. Когато се наливаха основите, какъв живот живях мени, това е строеж на град и заводи грамадни. И така, пролетарски поет. Обаче не е бил съгласен с всичко, става неудобен. И той е отишъл на... Има стихотворение, в което пише: всяка дружба със самота е бременна.
Значи, знае, имал е приятели, а после няма. И остава сам. Едно пише колко съм самотен, колко съм нещастен. Въобще, той има много тежко детство по такива... В дом е бил и останало така в него тая склонност към съзерцание и към самосъжаление. А както и да е, човека е гениален поет, накрая се е самоубил. Огромна доза от кое... някакво лекарство е изпил за сън и така е умрял. И сега годишнина съвсем скоро беше, вчера ли он е ден. Но защо искам да ти кажа, Даниела, един стих, който ми направи много силно впечатление. Негов от едно доста дълго стихотворение, както и да е. На гроба ми не сипвайте вода. На ония свет не искам да самия. Ако някога възкръсна от смъртта, ще стана само за да се напия. Просто няма коментар. Това го е писал самотен, ранен, нещастен човек. А после дълго време са използвали неговите стихове като пролетарски така за кандармаза. С него да рекламират партията си, строителите си. Това обаче, като е бил жив, типично за тег беше това. Не е ли напълно съгласен с нас? Не са хубави тия работи. Но, например, да се чувстваш като потник на гърба на млад работник, много-много не им се прощава. И той, защо трябва да си абсолютно във всичко съгласен? Това пречи ли да има нещо, което кажеш? Аз споделям, ето, дошъл съм и бачкам, наливам бетон. Бачкам да строя първия комунистически град в България. Обаче не съм съгласен с Ерико Ес. Ми защо не? Защо другаря Георгиев, Петров или Пъткин да не е допуснал грешка? Ми оправете я. Така, има там паметник, има гроб, те бяха го... Сега взях снимки, аз съм в една група Димитровград в Фейсбук и гледам, че Калина е отишла и тя е оставила моя саратничка там, цвете. Почистено е, направено е. Но ако така, напоследък са обърнали внимание. Има го точно там, дето хотела, една пейка и на пейката скулптората му седнал. Великият поет. Браво! Ето това исках да кажа. Защото не може да отминем, нали, такива личности в нашата история, литература, или как, в нашата поезия, така, да го наречем. Трябва да ги помним, да ги печатаме, да ги четем. Да. Това беше, Даниела. Много хубаво казано, Байсандо. На мен пък ми трепти сърцето сега да дойде при нас нашата гостенка днес. Да. Но преди това ми трепти и за утре. Искам трепти да ти за утре? Много, много, Байсандо. Само сърцето ли трепти или на друго място? Сърцето ми трепти за танци, Байсандо. Не. И утре искам да напомня на нашите зрители още веднъж, че сутринта в 11 часа ще бъде направено най-голямото хоро в София. Бъдете с нас, ръка за ръка, да направим най-хубавото хоро, Байсандо. А сега нека да видим утре какво ще представим в зала 1 на НДК. Асоциация на хореографите в България, Фондация Българе и Fest Production ЕООД представят най-мащабния фолклорен концерт в историята на българското танцово изкуство. 1342 танцьори от всички краища на България ще покажат най-доброто от своето творчество в спектакъла «Заедно». Мащабният проект е продуциран и режисиран от хореографа на ансамбъл Българе Христо Димитров. 29 април, Световният ден на танца, зала 1 на НДК, 20 часа. Билети на касите на НДК и в мрежата на Ивентин. Концерт-спектакълът на Асоциация на хореографите в България, заедно. Генерален спонсор на спектакълът Никай, в лицето на господин Николай Кайджиев. Добро утро, Байсандо, казваме на Елена Андерсон. Здравей, честит рожден ден. Благодаря много. Радваме се, че си тук при нас точно на този празничен ден. Благодаря. Че, млади хубави хора при мен, бе. Заповядай, Ели. И каква красота, каква красива торта. Моля. Така, само да не са пред лицето ти. Тори ги долу да не я закриват. Да, разбира се. Такива торти мога да правя само в Божурище, в Сладкарница и Лияна.
Браво. Да. Така ли не е? Не е правил Никай? Не. Не. Той път не. Аз па най-харесвам на Никай па тортите. Еми добре. И аз ги харесвам. Лошо няма, но тук става за... Е, тази е много така. А тази е с флорални мотиви. Баба Сандо, тя е направена като венец цялата торта. Ние сме с венци. Много си красиво. Пролетна работа. Виж как и тя с такива жълти цветенка горе. Това заради униформата, заради носия. Чакай преди да сложим свещите да я видим. Погледнете. Тя цялата е венец. Погледнете, сега ще я издем. Мале, много е красива. Много е красива. Аз не знам как бихме я разрязали. Няма бе, каже. Що има какво приказвам аз? Аз не трябва да кусна сладко. Кажи ми сега, Елена, как си днес на рождения ден? Аз няколко дена съм... Съм добре. А, така, това да се чува. Развълнувана ли си за фотоконкурса също така? Да. Също така за хорото също много съм развълнувана. Да. Въпреки, че тая вечер ще празнувам и ще е докъсно, утре аз ще бъда на хорото. Жива умряла, не знам, може би лазайки ще ходя, но ще отида. Да, я съм ходил така много пъти пиян. Не, цяла нощ премиера в театъра той и сутринта събрание. И отидем всичките така. Аз няма да съм пиян, аз ще съм леко весел. Аз преувеличавам, разбира се. Разбира се, това е гротеск. На хорото смятам, че ще се съберат много хора. Смятам, че ще стане много хубаво. И концерта, вечерта, спектакъла заедно също ще стане много хубаво. И концерта, гледайте, аз съм сигурен, че Христо го е нагласил. Е, обаче, защото то, това зависи от вас, концерта, хорото не зависи точно от вас. Ако не дойдат много хора, други, какво ще направите? А концерта зависи от вас. Е, концерта ще са, колко бяха? 1342 участника. Не е правен такъв. Не е правен такъв. Не. А ви представите ли се само тези хора как ще минат и откъде ще влязат в НДК? Само участници, че не говорим за публиката. За влизането ми е ясно. Аз съм правил концерт Димитровград такъв с доста хора, доста 80. Сега слушай. Номера е кога влиза единия, кога тръгва другия да излиза откъде, защото иначе става един номер мълчание и става кофти. Как ще ги организира, не знам, той е опитен, но трябва да плавно да прелива. Ужасна работа. Не знам. Трудна работа. Това е предизвикателство. Ще видим на 29. Май Сандо, всичко това ще се получи. Аз съм сигурна. Но поводът, Елена, да е тук при нас днес, знаем какъв е. Да. И то е фотоконкурс с венец в косите. Да. Сега сме направили един подбор. Сутринта коментирахме снимките, които са изпратени. Още веднъж благодарим на всички, които се включиха в конкурса. И сега да видим финалистите. Ето Таня Кавалджиева е направила. Ами хубави са бай сам с маргаритките, да. Ами постарали са се хората. Не допише никой никога. Какво сладко. Веселина Георгиева, виж я. Чудесна. Чудесен венец. Ами много хубава идея, Елена. Виж колко много. Много. И отгоре слънчоглед ли има това жълто? Уха! Това богата работа, виж как. Тук много рози има. Всички пролетни цвета. Фолклорна работа, фолклорна работа. Браво, браво. Това са медалисти, де ми номинациите. Точно така, това са номинациите, бай Сандо. Да. И сега ще обявим нашия победител. Ще го видите сега. Ето я, бай Сандо. Това ли е? Грета Георгиева Панчева. Виж. И това е много хубаво, виж какво е. Да. Много се са рози. Моята е на второ място. На второ ли? На второ пак е добре. То и второ е добре, кой ти дава? Да. Малката Грета ще получи наградата 2 билета за концерта на 6 юни в НДК на спектакъла «Това е България». Елена, благодарим за този подарък. Който този спектакъл прави 20 години, откакто за първи път сме го изиграли на сцена тук в София. Да. Да, това са 20 години ансамбъл българи. Този спектакъл е игран много пъти, даже 2 пъти на Бродвей, в колко държави? 40? В много. Да, много, да. Брат ми знае най-точно. Така е, да. В много държави е... Иде ми да си взема и да си хапна от тортата. Да видиш жената тортата. Няма, оставила съм я. Толкова е красива, че просто... А и ти вече, кой искаш да се превърнеш в селска леля? Няма да ядеш много, ще се пазиш. Какво става, бе, бай? В предаването искам слаба скарлетка. И аз. Аз не съм жена.
Това е мечтата на всяка Скарлет, жена. Скарлет Байсандо. Старлет. Сега ние очакваме още един, ден, един гост днес, Байсандо. Да. Също толкова цвят и заряд емоционален ще влезне. Защото им предстоят много интересни от тук нататък. Той ще дойде и ще разкаже всъщност за какво става въпрос. Но сега предлагам да запалим свещите на топката. Аз да кажа на зрителите, одеве се обърках с режисьора Емил Марков. Защото те са двама с едно и също име. И аз говорих за другия Емил Марков. А това е за този големия, дето беше големия ясна. Емил, да. Те са с еднакви имена. Емил, ние сме говорили за различни хора. Аз друга, аз дето, скоро репетирах една пиеса в частна трупа, той им беше режисьор. Жена му е тази актриса от сатирата. И поне същото име, аз мисля, че той. Нищо, Байсандо, да се живи и здрави и двамата. Тук ги поздравявам. Защото он си пише за сценарии и за сериали. Да, да. А не е този, за кой става дума. Да, да. Елена, кажи ми сега, вълнуваш се за утре, освен за хорото? И за спектакъла най-вече. Най-вече за спектакъл. Да, най-вече за спектакъл. Хорото ще се съберем, ще се веселим, ще играем, ще се забавляваме. Но най-вече за спектакъл, защото това са много хора, голям поток, смисъл такъв, като сложим, нали, участниците и да сложим 4000 човека, които ще ги гледат. Просто много хора. Да. Много народ, да. С каква носия ще си сутринта на хорото? Не съм решила. Не си решила, добре. Днес ще решиш. Днеска ще реши, не съм решила. Мама, са свършили билетите? Няма никакъв. За концерта няма, да. Значи, уважаеми зрители, ние говорим от един месец да сте отишли. Няма един билет. Вчера ни мои познати ми се помолиха, въртях познати тук, скрита резерва. Няма. Сега от март говорим. Да са по-отишли в края. Кажеш, от последния момент няма да има. Браво, браво, аз радвам, път се напълнил това. Браво. Аз пък се радвам на тази инициатива, която направихме за фотоконкурса. Чакайте, че много бързо го казахме. Много беше хубава инициативата. Да. И много деца, както видяхме, са използвали момента да направят своите венци с помощта на родителите си. Да. Което е още един плюс за занимавката на родител с деца, за да го научи на нещо, да го научи, че като посади ще изникне от земята, ще може да го набере, ще може да го сложи в косите, да. И ще може да изглежда по този... Вече никой не слага венци. Едно време е било доста масова практика. Да. Ами едно време слагаха китки, нали? Да. И той има... Кажи ми на коя страна ти е китката, да ти кажа. Да. Да. Стана сутрин, вика, гледай на къде ми е китката и внимавай. Не, да, и той не, отговаря на оми дрема. Мисля, че когато се одясната е заета булката, когато е отлявата е свободна. Точно така е. Точно, да. Значи винаги с лява китка са ходили. Дясна никога ли булка не са слагали? Булка заета не съм видял. Тя и да е женена, не е заета. Да. А трябва да направим едно пролетни цветя и едно есенни цветя. Да почнат да се учат, че бабите им са сплитали такива работи, че са хора. И така като се учи като такова, ще кажа, че да ви такова друго са правили. Нали разбираш? Да. Да, да се обърне някакво, да направим едно и на есен, есенни цветя. Не. Тоест билки повече на есен. То, да, билки повече. Нека, е такова, кони коства, ще направим едно. Да. Ще им дем два билета пак или някаква друга. Пук ще съберем една торта, ще им дем деца, вика. На някое дете или някакъв сладолет. Да се учат да поглеждат към тия неща. Много е хубаво да поглеждат. Байсандо, аз сега съм сложила този венец във връзка с фотоконкурса ни и днес обявяването на победителите. Не искаш аз да тура? Знам, че с този венец съм много красива и го правя заради моята дъщеря, която поздравявам от тук, от студиото на кафенето на Байсандо, но тя се казва Емилиана и е тук с мен днес. Даже. Браво. Да. Поздравявам я и искам да ти кажа, че след това, което сега ще видим, също е венец, Байсандо, виж. И то е подготовка за пристигането на следващия ни гост тук в студиото. Да. Това не е ли венеца на това като е Исус Христос? Това е точно така. Да, точно, да. Точно така. Да. Знаете ли колко е диаметърът на този венец? Де ще знам? 2 метра. Че той да не има така тиква. Исус. Той не, не е, това не... е направено. Това е за инсталация, Байсандо. Инсталация, разбирам. Да, не дей да приемаш всичко в такъв буквализъм пък ти. Аз приемам буквално нещата. Така. Инсталация с тия клони. Това е било страни. Има един филм,
Веридиана се казва, това е на Бунюел, това е един от най-големите изобщо кинорежисьори в света, които се е раждал. Така завърши филма. Един венец изхвърлиха. Да. А наследници са на една голямо имение, двама, един мошеник и женкар и една монахиня. Обаче и когато отива и умряла, трябва да вземеш наследството. Тя в едното крило на замъка, той в другото. В неговото крило купон. В неговото крило. Седя гледа как живеят хората, седя гледа как живеят хората. И една нощ, както три жени седнали около него, един приятел среща и пият, вратата тихо се отваря. И влиза монахинята. И едната вика, тя вика е монахиня, нека да й кажа да си иде. А той каже, чакай, нощем всички котки са сиви. И тя накрая свали венеца, защото чистеха. Да. И горяха боклук и го хвърли. И повече не се върна. А, Бунюел, запомнете това име. Луис Бунюел. Да. Велик артист. Мисля, той е откривател на тая актриса Катрин Денев. Той я почва първо да снима. Много интересни неща разказва. А, аз много го обичам. Да. А, значи, аз мога да ви кажа, за ска... Бай Санто, винаги съм се го приемала като нашия Бай Санто. Тук на кафето, той си на, да, нашия Бай Санто. Ходих да гледам... Коя постановка Горката беше? Франция. Горката Франция, да, точно. Аз, Бай Сандо, за първи път толкова се смях, рибах от смях. Не, не от тъга. Язък за грима. Не те беше яд, нали? Въобще това не ме притеснява. Аз се видях в друга светлина. Ти беше друг човек. Просто... наистина, ето го казвам го в ефир, шапка се свалям. Не знаех, че може наистина да бъдеш две различни личности. О, мога още пече. Нали? Със сигурност. Други роли, други хора. Да. Да. А вече устарях и енергията ми намаля. А, не. Не, няма да се давам. Не. Аз не се давам. Виж, се напиням с младите, ама... Да. Полека ще излизам вече от системата бавно. Ема, Бай Сандо, там си на сцената 2 часа без да излизаш. Да, така е. Другите излизат. Ти казваш, аз се напиням с младите. Другите излизат от сцената. А ти седиш без да... Все повече и повече усилия ми кост. През цялото време. Той през цялото време разсъждава, докато другите се почуват. Разбираш, той не вкарва... Как е оцелила точно? Ами да. Размисъл на публиката. Разбираш ли, ни оставаме в шок. Така ли да се мислим, така ли да се мислим. Да, точно. Половината пиеса Фахрадин е там, Сашо Кадиев почива. Другата половина Фахрадин почива, Сашо Кадиев е при мен. Аз заборай с двамата безобразници. Точно така. Добре, че си бил по борба спортист. Мани. Бай Сандо. Кажи ми сега, Елена, как ще празнуваш до вечера? Тортата е тук. Тортата е тук, тая, която е за... Да. За телевизията. Очакваш ли гости? До голяма партия ли ще правиш? Ами, 70 човека. Да. Голямо партия ще. Това са ми най-близките приятели. Да. Просто, да. И така. Мисля, с танци, с песни. Да, точно така. Жива музика. С жива музика ще бъде, както винаги. Задължително, няма... да. Ще имам гости от моя роден край, от Шумен, от Варна, така че да. Ще дойда тук до София. Да. Е, това е много хубаво на празниците. И точно празниците ни събират с цялата рода да бъдем на едно място. Това е... Съжденете дни вече... Е, защо? Не ги много празнувам. Моите. Вижте, млади, още ви трябва да зарадвате на рождения ден. На Коледа всеки някъде е по семействата. Да. На Нова година всеки някъде е резервирал, учешъл такова. И единственият голям празник, който ми остава, това е рождения ден. И другия, който втори голям празник за мен и който много уважавам, ми е именния ден. Това е Константин и Елена. На Свети Константин и Елена. Да, Константин и Елена. Да, това е. Това са ми двата празника, които аз най-много уважавам и почитам в моя живот. Иначе и Коледа, Нова година, да, кой на къде? Тие са ти индивидуални. Да. Аз като имам три пъти имен ден. Честито. Александър Велики, Александър Невски, Александра, не знам кога бе. Тук мине се не мине и пишат във Фейсбук, бе, оставете ме, викам, намираме, какъв имен ден, бе. Ви добре ли сте, бе? Бай Сандо, ще запалим свещите на тортата. Пали! За да посрещнем и нашия гост и той да има възможността да поздрави Елена, за да отпразнуваш и тук, макар и символично с нас, празника си, но това ще се случи след рекламите.
Честит рожден ден на теб! Честит рожден ден на теб! Честит рожден ден, Елена! Честит рожден ден на теб! Много браво! Желай си желание, Елена! Нали може на ум? Може на ум. Само на ум, разбира се. Така се сбъдва, само когато е на ум. Пожелах се. Сега... Дух ангелец. Еха, помагайте. Бай Сандо, помагай бе. Той номер е сам аз да се сбъдне. Браво, браво. Честит празник, Елена. Радваме се, че си тук при нас днес. Радваме се и че Диан Костов е тук при нас и успяхме да се видим точно преди заминаването. Аз загатвам на нашите зрители какво предстои, но нека ти да разкажеш. Ами от 16 до 29 май, след близо 3 години, откакто получих поканата от отеца от Ботевкирхе, слава Богу, ще успеем да направим вече изложбата. Изложбата ще съдържа над 70 мои неща, икони, стенописи, постери на стенописи и рисунки. Освен това, тя има и една концептуална част. И идеята е да пресъздаде динамиката на съвременния свят, в който живеем. Изложбата се казва Кръстопът. Да. На какъв кръстопът сте вие? Изложбата се казва Кръстопът – цената на избора. Не само Кръстопът. И още от хода на катедралата... цялата катедрала ще бъде разделена на три части. Още от хода на катедралата, хората, като влязат вътре, ще попаднат на едно кръгово кръстовище. Като символ на пътищата, пред които сме поставени. И първата част от изложбата се казва на къде отиваме. Когато поемат по един от пътищата, които сме направили, хората попадат на една магистрала, дълга около 40 метра. Опитали сме се да... Горе-долу, колко от нашите магистрали? Да, малко по-дълга. И сме се опитали да я пресъздадем, да е реалистично, като на истинска магистрала отгоре, на големи такива табели, ще пише посланията на обществото, които ни отправя. Именно да бъдем перфектни, да бъдем в страхотна форма, да не остаряваме, да имаме все повече, да сме все по-богати, да потребяваме повече. И от едната част на северния коридор на катедралата ще има големи детайли от мои стенописи и икони, които ще се размерят 4 на 4 метра. И те са свързани с изкушенията. Един Светлин Русев фактически. А, не, не, не. Неговите са големи. Не, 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 не. Извинявай, Светлин Русев не. Някъв... Да, както и да. Аз не го харесвам. Добре. Да не го коментираме. Не, кака 4 на 4, той ги прави едни, да, като че ли са стълба, води по тех да ги рисува. Сега, бай сам, докато говорим за размери, нека да видим пак Венеца. Те за размер напоследък непрекъснато говорят Народното събрание. Така ли говорят? Еха! 2 метра, доколкото разбрах. Да, 2 метра в диаметъра. Това ми е в ателието още. Сега му правиме конструкция, за да можем да го закараме до Виена, защото метална конструкция ще има 2 метра и нещо на 2 метра и нещо. Това е Христовия венец. Да, идеята е всъщност, че след това е идеята за магистралата е, че когато ние попаднем за магистралата, тя е символ на забързаността, с която живеем. Когато попадне човек на магистрала, той кара с висока скорост и не може да се върне. Така е с нашия живот. Ние, за да сме постоянно в днешния ден, ние постоянно увеличаваме скоростта, което не ни води до някакво духовно израстване, а по-скоро до някакво такова изтощение. И след като се премине по този коридор, човек попада в едно по-малко пространство от 4 на 6 метра, в което ще бъде направена една огледална стая. В тази огледална стая на 4 метра височина ще виси този трънен венец. Mm-hmm. Отдолу ще има също една огледална повърхност. И хората ще могат да застанат под трънения венец, така че той ще бъде отгоре върху тях, ама и те ще бъдат вътре в него. Всъщност това е идеята. И символът на това е, че Христос е платил цената чрез своята смърт и изкупуването на нашите грехове. На нас не остава идеята, на нас не остава възможността само да изберем пътя, по който да поемем. На четирите ъгли в тази стая ще има големи пана, които ще са пак с огледална повърхност. И на тях ще бъдат изписани 10-те Божи заповеди, Отче наш и молитвата Аве Мария.
Като нашия, някаква... нашия екип имаше изключителната привилегия да бъде вчера на първите проби и да, нека сега да видим. Виждаме ви тук в един по-различен аспект. Аз очаквах един художник да бъде с четката, но тук не виждаме това. А, не, да, съм част от екипа. Това е част от екипа с хората, които всъщност ще, физически ще направим проекта. И тук вчера правим пробите в читалището в Костинброд. Всъщност, защо представям... Костинброд? Ами, защото аз там рисувам, стана вече 8 години и оттам получих подкрепа и от общината, и от читалището хората много ми помагат, защото нямаше къде да направим пробите. Това е голямо това Костинброд. Ние играхме там представление. Да, да. И си има едно 400 души, си има салона, си пълен. Да. Пълен е, да. А как, какво е това, което разпъвате това сега в момента? Това, значи, в това, което обясних за инсталацията до момента е този въпрос на къде отиваме. В и това е в северния кораб на катедралата. В централния кораб е другата част от инсталацията, която се казва пътят. И там ще бъдат всички 70 икони, постери на стенописи, рисунки. И от двете страни на тези постери, от двете страни на цялата експозиция с икони, ще има ето тези, това небе, които са 6 такива пана, 6 на 4 метра височина. И всъщност тук правиме пробата за това как ще изглежда, как ще се изпъни небето върху конструкциите. И даже имахме малък проблем, понеже объркали размера, който сме им задали. И трябваше да решаваме нещата в движение, точно как да го направим. И те затова са пробите. Шутите бела. Павета пробаха, сега пак ще така. Ама ние се справихме. Интересната табела видях. Да, на къде отиваме? На къде отиваме? Това ли е тази табела? Да, да, това тя е. Тя си е като магистрална. Да, да, това точно. Не е магистрала, а пътя е друга дестинация, нали? Да. Пътя е друга посока. Едното не, същото е. Същото е. Аз разбрах, че едното е магистрала, другото е пътя. А, не, втората част от изложба. Първото е на къде отиваме е магистралата. Точно. След това се попада в централния кораб. Да, пътя. Там са оригиналните неща, иконите и стенописите. И третата част всъщност е инсталацията кой си ти, с която бях на Биеналето в Флоренция. И там има една икона с огледало, пред които хората могат да застанат и да се зададат въпроса, кой си ти, ама пред очите на Бога. Знаеш ли какво? В къщата на Чарли Чаплин го има. Е, не съм хора. Влезах в банята. Цялата стена огледало, тук долу е цялата страна мивка. И тук стои Айнщайн. И аз заставам до Айнщайн. Айнщайн се вижда, мене ме няма. Мърдам, нямаме. А той е там. Е, такъв вид огледало някакво, много особено е. Да. Кой си ти, като застанеш? Естествено, че до Айнщайн съм никой. Той. Да, това да, просто да, е сто пъти ясно. Те огледалата са там направени в ключалка и са две, едно тъмно и едно светло. И може да се виждаш едновременно от тъмната и от светлата страна. Много са. Да. С тия огледала напоследък се научиха много работи. Правят, това е много хубаво. То зависи каква е идеята. Ако отговаря идеята, на идеята... Пътя. Няма... Има филм на Фелини. Пътя, се казва. Ти си ни донесам нещо. Това. Да го покажем. Веднага ти да я викаш най-важен е пътя. Точно така. Да, най-важен. Знаеш ли защо? Защото за всяка посока има цена. Не, трябва да го... Да. И трябва да си я плати всеки сам. Да. И... да. Видя ли го, Байсен? Да. Това е, една икона не можах да взема от тебе. Да имам вкъщи. Никога не е късно. Ама не такава, искам с рамка. А, добре.
Това е един път. Чии са имената отдолу изписани? Е, това са имената на всички хора, които помагат. Аз това щях да кажа, че нали, аз представям проекта, но идеята... Ай, Бог ги пази! Да, Света Богородица за кривница. Бяха 20... Е, така е рекла да ги пази. Браво. Бяха около 25 човека, вече са над 30. Постоянно идват хора, които помагат така за идеята и съм им много благодарен, защото без тях това няма как да стане. Отново благодаря, че и ние сме съпричастни и то много отдавна. Министерство на културата не даде ли от това фонд култура не да и помогнат? И то няма програма. Няма бюджет, няма програма. А, като няма бюджет и няма програма. Наско. За такъв автор, такъв чак програма не му трябва. Така смятам аз. Наско, Васко, набутаха там. Нас, да. Просто да взема един кърпел. Няма, искахме поне по програма мобилност да кандидатстваме, но тя не излезе програма. Нека да видим още от кадрите с подготовката и да ни разкажете. Сега. От двете страни, където ще е централната експозиция, ще има 6 такива... Ето иконата. Да, изображения с небе. А ето това ще е централното изображение в централния кораб на храма, което ще е вдигнато на около 14 метра, ако не ме лъжи паметта. Това голям, голям мащаб. Мащабна работа. Аз обичам такива, харесвам такива работи. Ами... То тук изглежда много голямо и в катедралата най-вероятно ще изглежда. Какъв е размера? 11... Не, в катедралата няма да изглежда толкова голяма. Да, в катедралата това е... Защото тя е по-голяма. Еми, катедралата е много голяма. Тя е втората по големина след Свети Стефан. А, ето. Да, това е част от екипа. Част от екипа, да. Врата, която е висока колкото 10 души. Един достатъчно да е висока, за да влезе. Направено е нагоре да дърпа към небето. Ето е, страшна работа е това. Това не е случайна работа. Те по 100 години за това ги строят. А, по много повече. Да, не. Да, образно казвам. Ето тук сега правим така пробата с... Всъщност това беше основното да го направим, защото... Това е много вълнуващ момент. Успяхте ли да спите преди тази проба? Аз от един месец общо взето ми е трудно да спа, защото... Постоянно излизат неща и съм всяка вечер до 2-3 часа. Товарът ли? Има ли товарен на чигите там или няма? Читалище. Защото ако няма противотежест от другата страна, дърпането на това нещо нагоре става само на ръце е страшно. Мисля, че май беше само на ръце. Мале! Кога заминавате? Кога тръгвате? 9 май, живот и здраве, потегляме. Деня на победата! Да, точно. Абе, деня на Европа. Деня на Европа. А, уния тарикати го направиха на Европа да разсейват работата. Да. Много са хитри. Ще имаме 5 дена за монтаж. Какво пише? Да... На книгата какво пише? Както искате да постъпват с вас човеците, така и вие постъпвайте с тях. Това е основният нравствен закон на християнството. Да. Да влязат в Европа. А ето това тук. Е сега мога да ви покажа. Тервел. Това е изображение. Сега ги... Коли около Цариград, точно. На 9 май ли? Аз знам за това, но не знам коя дата е. Точно, аз знам от батко 9 май. Да. Кой е това? И те се го направиха в деня на Европа. Това с господин Йордан Бочев, който всъщност е основният човек, който ми помага за... Защо и германци, французи... За да се случи това нещо и без него това нещо няма как да се случи по никакъв начин. Да. А ето тук се опитваме да... Тук от читалището ще ми дадат един прожектор следач. Той бай сам дознае какво е това. Много е хубаво. Да, и ще се опитаме до от около 20-30 метра да светим. Ами сега е момента и да благодарите на настоятелството на читалището. Да, да. Абсолютно. Да. Много следач съм благодарен. Следач от 20 метра фаща секак. Да. Да. Той в театрите горе-долу толкова е. Да. Горе на втори балкон. Да, аз отгоре го светам. Това са плакатите за изложбата. Това не е ли Густав Климт? Да, това е икона по Густав Климт. И го направихме. Това ще стои отпред на катедралата. На входа на катедралата. Да. Вие казахте, че искате нещо и тук да ни покажете. Ами, как ще изглежда? Да, ето така. Общо взето сме се опитали да го направим. Как ще изглежда това изображение на Христос в самата катедрала. А от читалището наистина много ми помагат, за което много ви благодаря.
Ето кой кръстовът. Да, това да. Ще е долу кръговото да. Кръстовище. Е, Даниела да. С Албена да идат. Тя Албена постоянно ходи в Виена. Вземи Даниела да дойдат двете. Хем на това, да хем се разходят. И тебе да вземем, Байсан. Аз съм много тежък за пътуване вече. Де, на кое? На самолета ли? От нова година още 3 месеца не съм минали. 3 пъти ходих до различните краища на Европа. Повече не искам да чуя. Това път по тия летища да бие, не. Сега, господин Костов, може да поканите гражданите и гостите на Виена да присъстват. Да. Meine Damen und Herren. Искам всъщност да се обърна към всички, към нашата общност в Виена. Ако имат възможност на 16 май от 19 часа да дойдат на изложбата и да ни подкрепят. Обадете се във Витгенштайн. Ние сме се обадили. Това ни е културният център. Да, много са добри хората там. Знам. Дет работят, аз познавам да, даже едно момиче. Подкрепят ни те. Но хората, аз ще смятам за успех, ако има хора на изложбата. И имаме нужда от тяхната подкрепа. Разбира се, че каниме абсолютно всички, които могат да дойдат от България. Да. Тази изложба ще продължи ли пътя си на друго място? Ай, божа работа, никой не знае. Нека да я направим сега, да я осъществим, защото... Ако им хареса, те ще го поканат на друго място. Знам ли? Не знам. Не мислиме толкова. А защо да не направим тук в България? Еми, защото никой не ме е поканил за това. А и не смятам, че тук някъде мога да го осъществя това нещо. И като мащаб, и като идея. Там преди 3 години отеца от Воти в Киркени отправи покана и аз ходих доста пъти, но когато коментирахме какво да се направи, той каза, ето цялата катедрала, прави каквото искаш, само ние дупчи. Което тук как ще стане? Разбирате ли? Да. Нашите духовници не дават. Малко са по-особени нашите. Не, то няма и такова пространство тук. Там катедралата е дълга 82 метра и широка 28. Ние имаме ли такова нещо тук? Ние нямаме така катедрала въобще. Висока, Александър Левски е много висока, но нямаме тия странични крила. Ами висока е към 50 няколко метра. Да. Там кулите на тази са 100. Не, в смисъл това няма отношение нали, към изложбата, но въпросът е, че как да кажа, хората там са по-приемащи, по-разбиращи, по-отворени за експерименти. Това освен катедрала е и център за култура. Там се правят всякакви изложби. В момента има изложба на Микеланджело там. Мале майко. Да. Мале майко. Точно. И ние имахме оговорка с отеца на 9 май да е нашата изложба, но се удължили. Отец каза, обариха се нали, от... там от Ватикана и са удължили изложбата на Микеланджело с една седмица и затова нашата е от 16. И как се чувствате в обувките на Микеланджело? Не. Буен народ. Няма как. Ай, стига, бе. Сега ние искаме обаче да ви вдъхновим от нас, от ансамбъл България, да ви вдъхновим и утре, понеже сте тук, искаме да дойдете на нашия спектакъл заедно в зала 1 на НДК. Добре. Асоциация на хореографите в България, Фондация Българе и Fest Production ЕООД представят най-мащабния фолклорен концерт в историята на българското танцово изкуство. 1342 танцьори от всички краища на България ще покажат най-доброто от своето творчество в спектакъла «Заедно». Мащабният проект е продуциран и режисиран от хореографа на ансамбъл Българе Христо Димитров. 29 април, Световният ден на танца, зала 1 на НДК, 20 часа. Билети на касите на НДК и в мрежата на Ивентин. Концерт-спектакълът на Асоциация на хореографите в България, заедно. Генерален спонсор на спектакълът, Никай, в лицето на господин Николай Кайджиев. Аз мисля, че всички утре заедно ще бъдем вдъхновени и пожелаваме успех и на вашата изложба. Сигурна съм, че има голям интерес към нея. Ами да, има голям интерес. Аз преди няколко дена преброих, че има около 11 публикации в пресата в Виена. Нашата изложба успя да така отразиха и влезе в културната програма на Виена и излиза заедно с изложбата на Пикасо в галерия Албертина. Което е много вълнуващо, как смисъл. Ти задължаващо. Защото така ти българин, нали? Един българин ще го направи.
Много е хубаво. Еми, дай Боже да се получи. Тук трябва да изчакаме да се оправи паветата и ще внесем. На павета. Да, след 5-6 години ще може вече да мине камиона. Да. Още веднъж искам да кажа честит рожден ден на Елена Андерсон. И аз да я поздравя и да я пожелая щастие. Щастие. Да, победителка в нашия конкурс, фотоконкурса ни с венец в косата е Грета Панчева. Искаме да й честитим, да пожелаем успех, да ви поднеса по един подарък, разбира се. Заповядай, Елена. Аз втори ли получавам? Да, благодаря. Ти днес имаш право на два. На два. Благодаря, заповядайте. Благодаря. И може да отправите вашите поздрави към нашите зрители. Елена, заповядай. Благодаря ви първо, че нагледате, че наподдържате, че сте приятели на, на БГ телевизия, на ансамбъл Българи и че сте с нас. Защото ние без вас сме с нищо. Бъдете с нас, поддържайте на и не давайте сили да творим. Заповядайте. Да са живи и здрави всички зрители и да се обичат. Уважаеми зрители, очаквам да нагледате скоро и на други страни, както вчера разбрах, че в Испания се нагледа. Да. И за да може да се запънем още повече, от понеделник ва чакаме в 8:30 с Даниела, пълни с идеи. Уважаеми зрители, както обичам аз да казвам, честит празник и ще се видим утре на хорото. Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза.